8 колекции с пролетни Canva елементи, които да използваш още в следващия си дизайн. Отиваш в елементи, от менюто и в сърча изписваш кода, който виждаш на екрана. Някои от тях са безплатни, някои са платени, но определено много си заслужават да се опитат. Такъв тип елементи създават по-голяма ангажираност, когато правите, например, карусели, дали ще бъде корица на някое видео. Определено грабват окото и става много по-интересно и ангажирано. Така че просто изберете някоя колекция, която ви хареса и опитайте още в следващото си видео, пост, карусел или каквото решите. Ето тези тук, например, са много пролетни с тези птици и с пчеличките, а аз като един любител на кафето, разбира се, има цяла колекция и с кафета, които в момента са голям тренд. И за да не го загубиш, запази този пост, за да го имаш под ръка за следващия път.